Здравейте и добре дошли в едно по-различно видео. Днес отново сме сред природата, уважаеми зрители. И да, малко на релакс, малко на почивка. Днешното влогче ще бъде доста готино. Надявам се да ви харесва. Тук сме в Бели Искър. Ще почиваме. Уважаеми зрители, днес сме в това хубаво време отново на Бели Искър. Където ще се релаксира на макс. Само да не се претрепяме тук. Реката, която просто уникална. На няколко места тук в екопътеката има обособени места за палене на огън, за да може хората, като излязат на излет, да има къде да се пали този огън с цел почивка и релаксация, уважаеми зрители. Да. Просто природата е уникална, чистия въздух, почивката е 100% гарантирана. И да, уважаеми зрители, тук тръгваме малко на разходка по познатата вече пътека. Уникалната природа, уважаеми зрители, чистия въздух са, поне по мое скромно мнение, ключа към истинската релаксация. Тук наближаваме едно от мостчетата
над реката. Нощ номер 6. Уважаеми зрители, малко по-далече да не ми се стопи стойката, не телефон. Тети прошу. Вот. Но е така да е по-висока скарата, да не е сгорят. Мастер шеф на скарата. Днешната ни разходка, уважаеми зрители, надявам се, че клипчето ви е харесало. Ако е така, може да ме подкрепите, като го харесате с един лайк, като се абонирате. И да, съвсем скоро ще се видим от някое друго готино място. Това беше всичко от мен. Чао, чао!